Ето, започваме сигурно с Ангеловата къща. Една панорама ще направим. Ангеловата къща. Красота неимоверна. Красота неимоверна. Усмивка. Няма ли да изпеете български хим? Добре, добре. Това са жилни вата, по-русски се казва, да. Малко е тъмничко. Карам тук виното да правим ракия, но е много далеч. Много далеч. Да, всичко е автентично. И най-важното е, че всичко функционира. Стой колело. Браво. Това нещо ново съвсем, нали направим? За какво хладно? Вън да се напъл. Давай, давай. Да. От тогава сме захванали. Добре. Ще видим как ще докарам. Айде. Абсолютно същия мерник. Хората. Но никой такова беше пак нещо с така. Чакай да заснявам тук. Кътчето. Свобода или смърт? Свобода или смърт? Свобода или смърт? За утре да остане. За утре ще остане. Снимай кухнята, моля. И кухнята ще снимам. Не ще притеснявам. Ще правим рогата. На кучета, дали? Рогата. На кучета, аз казах, да, половината поне на кучета. Сложи на рогата точно да седя, тя ще е там да разбира. И тук имаш себе за кучетата. За огън направо сте с моя негоз, бях на масочно. Саша налива вино. Розе от Калофер. Ето това е нея да пие към внука. Хубаво пей. Здраве, здраве. Отвари. Влизаме в градината. Здравейте. Празните телове ще се напълнят след обяд, може. Юри Петрович ще запали цигарка. Десетката. Някой поет сега, листата падат, ти пушиш и мислиш за родината. Листата падат. Да.
се застрехне. Бегай! Газим! Хочу и ти рака. Ще ви да тапиш, ще ви вкараш. Що малко да тъхва. Так сме тук една минута не остана.